Това ден продължава. Продължава и транспортния хаос и недоволството на енергетиците и миньорите в страната. Знаем, че на автомагистрала Струма в момента напрежението ескалира. След малко ще включим Антон Чавдаров, нашия колега, който от рано тази сутрин следи положението там. Междувременно ще започнем нашия разговор с Николай Василев. Драго ми е да се видим, господин Василев, за пореден Здравейте. Път в нашето студио. И като бивш вицепремиер, и като бивш министър на икономиката по изключително ключови въпроси, които стоят на дневен ред, макар и сякаш на второстепенен план с оглед и това недоволство, което наблюдаваме през последните 2-3 дни. Отказват се разговори и преговори с властта. Властта намекна пък за политически етикет в част от протестиращите в контекста и на кампанията за местните избори. Какво виждате вие? Властта казва, не можем да си позволим да загубим ни пари от Европа. Искат бързо да предадат териториалните планове. Хората обаче казват, не е ясно какво се случва с нас, с района ни и с нашите работни места. По тази тема, която очевидно няма да може да изчерпим днес, няколко неща бих искал да кажа. Най-напред и енергетици, и други имат право да протестират. Това е смисъл на демокрацията, но не е добре да го правят с блокади. Защото останалата част от гражданите нищо за нищо не са виновни, за да могат и техните животи сега да бъдат объркани. Така че по-добре е, препоръката ми е да приемат поканата за среща с премиера и там да решават въпросите, а не на магистралата. По отношение на управляващите, не знам, спомня ли си някой, сигурно само няколко души в държавата си спомнят, колко пъти държавата, правителствата, които са много правителства, внасяха, изтегляха, преработваха, предоговаряха или не предоговаряха плана за възстановяване. И някой помни ли изобщо какво пише в него. Тоест, защо сега, когато бил последната отсрочка на последния срок за внасяне, първо го внасяме и след това започваме да изясняваме какво... Какъв е вашия отговор на този въпрос, който поставяте? Имате ли обяснение? Че в държавата, във всички сфери, включително и в тази, през последните две години и половина, преобладава хаосът и лошо управление. Няма значение колко правителства, какви се смениха. Само хаос и само лошо управление във всички сфери. Тази просто е днес тема, но каквато и сфера да ме питате, то горе-долу същото. Казвам за нашите зрители, докато водим разговора с вас, ще виждат кадри на живо в момента от автомагистрала Струма. Да, забива връзката, но в момента, в който се поднови, ще излучваме паралелно кадри от блокадата там. Дано не се стигне до физически сблъсъци с органите на реда, защото наистина напрежението ескалира. Така, господин Василев, замислих се следващия ми въпрос на къде да тръгна, защото няколко наистина теми сме позиционирали, ще ми се да имаме време за всичко. В контекста на местните избори много сериозно се запитах аз защо се оставя бюджета за 24-та в своеобразна пауза. Сякаш не се говори толкова много. Оповестиха се идеи за данъчни промени. От връщане на ДДС за ресторантьорите през донос-бонус, т.е. 10% да има всеки един от нас, физическо лице, който даде сигнал към надлежните органи за престъпление, нарушение на една или друга компания. И имаме също така идеи за промени, касаещи физическите лица по отношение, например, на гражданските договори, се сещам в случая. Но защо в контекста на тази кампания това нещо сякаш е паузирано? Ето, втора тема поставяте и пак отговора ми започва по същия начин. Две години и половина хаос в бюджетната политика във всичките направления. Не знам дали и ние двамата си спомняме колко пъти, колко хаотични неща се случиха. Колко пъти се актуализира бюджета всяка година, колко пъти закъснява, започваме годините без бюджет. Чудя се какъв е фактора, дали министерството не е готово, дали е вярно, че има проблеми с приходната част тази година, камо ли следващата година, дали политиците отново се занимават с местните избори, а не с държавните дела. Може би комбинация от всички тези. Само да припомним, тази година всъщност юли месец беше влезе в сила бюджета за 23-та. Тоест, вече на седмия месец от годината ние едва тогава имахме бюджет за годината. Прият в действие. Знаете ли, на мен ми харесваше епохата в държавата, когато имаше 3 редовни правителства, които изкараха пълни мандати, когато за 12 години нямаше нито една актуализация на бюджета и по мои спомени нямаше нито едно закъсняване на бюджета. Това ли е разковничето? Политическата стабилност, за да не се случва бюджетен хаос? Това е само
Това е един фактор. И другият е управляващите и конкретното министерство има ли визия, идеология и каква е тя. Ако идеологията е популистка само с упражнения по харчене, резултатът винаги ще бъде този. Сега да кажа все пак, аз и преди, когато имахме редовно правителство преди една-две години, винаги се опитвах да започвам интервютата с някакви позитивни неща да кажа. Дайте и сега нещо позитивно. Да, казвам, добре. Браво, че има правителство изобщо. Така. Каквото ще да е. Добре, че е прозападно уж. Дано да ни вкара в Шенген и еврозоната. Ще се поздравим като стане, но до тогава няма да знаем дали ще стане. И също така едно нещо, за което подкрепям сега правителството, е идеята да се премахнат диференцираните ставки по ДДС. Те искат да премахнат за ресторантьорите. Мой въпрос, защо не и за останалите? Дайте да влезем сега в конкретика, наистина, по отношение на данъчните политики, защото до момента заявката на мнозинството беше няма да пипаме данъците. Да, да, обаче сега започнаха лека по лека да излизат една идея, друга идея, да се споменават и да се подлагат на своеобразно обществено обсъждане. Една от темите, която възмути бизнеса, ресторантьорите конкретно, беше точно това, което вие споменавате. Ако искате оттам да започнем. Връщаме да. На 20% ставка. Няма да се заяждам конкретно с някой бранш. Едната година може да са ресторантьорите, другата година може да сте медиите, например. Третата година производителите на пластмаса. Тоест все едно... Никой не е застрахован. Кой бранш? Да. Откакто ме познавате като публична личност, винаги съм бил против диференцираните ставки по ДДС. И преди 2.5 години, когато ги въведоха, вече даже към 3 години, още тогава се появих в една телевизия с една кутия на Пандора. Значи започнем ли в тая посока? Всяка година, месеци наред, ще имаме разправи за диференцирани ставки по ДДС, докато сме живи. Всяка година. До година ме поканете за хляба да говорим по същия сезон. Поканим, да. Значи аз казвам така. Няма да споменавам имена на сектори. Това е безумие да се занимаваме с диференцирани ставки и всеки да се състезава кое лоби и кой бранш бил по по-най. На аргументите им обаче как отговаряте? Ако никакви трябва да отговорите. Аргументите от страна на ресторантьорите са, че ако се върне 20% ставка, между 15 и 20% ще скочат цените. Условно казвам, а защо да не паднаха цените? Не, това изобщо не е вярно. А защо не паднаха цените, като им намалиха ставката? Този въпрос съм го задавал лично. Отговорът е бил, тази намалена ставка не е за намаляване на цените за потребителя, за да устоим ние през конкретния период от така, време. Така, сега има ли пандемия? Нещо да виждате някакви пандемии? Да, но пандемии? Сега имало инфлация, господин Василев. Това няма никакъв аргумент. Знаете ли, аз предлагам тая тема да я приключим така. Да, затова ви задавам докато въпроса живи, да отговорите на тези аргументи. Всички аргументи за диференциране ставки. Значи до година дават за... примери с Гърция, ако се лъжи, че там имало... Примери, сигурно и в Нова Зеландия може да се окаже, че, както ви казах, производителите на пластмаса може да имат някаква привилегия, но никакви аргументи няма. За мен темата е приключила, загуба на обществено време. Няма обаче да се случи, тъй като няма да получи подкрепа. И тук коментара ми към съответното министерство е така и съответната сглобка повече коалиционна и некоалиционна култура. Значи не може... Министър излиза, казва едно, на другия ден в парламента го порязват обратно. Аз съм прекарал целия си живот в политиката само в коалиционни правителства и знам, че не става така. Един го видяхме с земеделците, с господин Вътев, който каза, че ги подкрепя. По друг начин става в коалиционно обаче влезе управление. Друго предложение, което беше гласувано. Как да, мен обаче друго повече ме разочарова. Идеята за въвеждане на данък от 15% за печалбата на големите фирми. Кога е обсъждано това в българското общество? Според мен никога не е обсъждано. Чули ли сме някакви аргументи защо това да е добра идея? Какъв е натиска от международни организации, кои и България, какво и пречи да е една от тези държави, които са против такава мярка? Първото служебно правителство пролетта, лятото на 2021 година, ние научихме случайно от международната преса, че без абсолютно никаква информация в нашата държава е подписало ангажимент България да въведе ставка от 15% за големите фирми. Като един от хората, които са се борили на времето за плоския данък и за данък печалба от 10%, съм против такава мерка. Няма сериозни аргументи. Защо искаме да изгоним инвеститорите и от големите фирми от България сега? Вместо ние да ги привлечем. Нека другите държави да вдигнат данъка, пък ние да ги привлечем. Но ние пак ще настъпим мутиката в тая сфера. Какви са били аргументите? Няма такива. А защо го прави служебно правителство? Защо по средата на годината? Нищо. Донос-бонус. Как ви звучи тази идея? Разбирам аргументите за, но съм притеснен, че в Източна Европа, която е преживяла годините на комунизма и проблемите с доноси, служби,
мисля, че тъканта на нашето общество не е подходяща за подобни действия. Например, къде действа всъщност подобен тип механизъм? Не съм изследвал дълбоко този въпрос. Да. Има такива примери по света, както има и други иновативни примери за данъчни иновации. Аз бих дал, след малко ще ви дам един друг пример. Проблемът е, че при нас може би повече са случаите на натопяване на някоя друга фирма и съсипване на нейния бизнес от проверки и от обвинения, отколкото ползи за хазната. Тоест, да го обобщим, няма да проработи това. Леко съм скептичен. Ще ви кажа каква друга мярка обаче в България не е обсъждана, а тя в други държави. Кажете, може да дадете идея. Ами, давал съм отдавна. Това, което ще заявите в ефира ни. Фирми или граждани, които за последната година са изрядни данъчно, да не им бъдат правени проверки за предишни години. Това страшно ще стимулира гражданите и бизнеса да изсветлеят. Не е въведено при нас. Идея. Да. Еврозоната и бюджета за 24-та година. Бързам вече, защото отиваме към финала на нашия разговор. Имаме тук една дъска, която ми се иска да използваме. Отлага се приемане на еврото с една година. 1 януари 25-та година е планирано това да се случи. Правилен ли е този подход според вас от страна на властта в случая? Гледайки към бюджета за 24-та, чиято макрорамка трябва да видим на 26 октомври. Всички тези данъчни промени, изобщо всички тези движения по отношение на финансовата политика и като сложим отлагането на еврото. Същите хора, когато бяха служебни министри 21-та година, това всички го забравяме, отложиха приемането на влизането в еврозоната от 1 януари 23-та на 24-та. Същите хора. След което, а до тогава България нямаше никакви проблеми. Имаше бюджетен излишък, нулева инфлация, никакви проблеми. Можехме веднага да влезем в еврозоната, както и можехме последните 10 години. Защо не ни се случи това? Защото тези хора бяха тогава против влизане в еврозоната. Сега казват, че са за, страхотно. Я съм за и ги подкрепям. Но с политиката, която водят, не съм сигурен, че някога ще ни вкарат в еврозоната. С дефицити от само в кавички 3% не става. Аз съм привърженик на бюджетни излишъци. Накрая може случайно да влезем в еврозоната по политически причини с дефицит от 3%. Този буферен период няма ли да ни свърши работа, да си довършим домашното? Ама доброто ни трябваше преди 10 години, преди 2 години така да го довършим. Така да, ама като не сме го довършили така или иначе. Ако е било... По-скоро приветствате ли отлагането или не? Смятате, че аз смятам, че сме закъснели с повече от 10 години и ако тези хора, същите хора не бяха ни отложили, с България, с Хърватия щеш да влезе и щяхме да сме забравили до сега. Нямаше да си губим времето за поредна година с едни и същи въпроси. Освен това, ако тези хора твърдят, че са за еврозоната, къде е кампанията? Как да убедят моите родители? А са заделени пари, тук за пореден път го казвам, кампания, между другото, е заложено да има. Да. Заложени са и средства за такава кампания. Кампания за всички вас, уважаеми зрители, за всички нас като граждани, да си представим какво се случва, по какъв начин, как ще се случва пазаруването в магазините, до най-елементарните въпроси, които обаче е хубаво да се изяснят на хората. Ето, например, кой ще обясни, че в Хърватия, която, знаете ли, януари... Защото има една друга риторика. Януари говореха, че в Хърватия било някаква пълна катастрофа, пълна измама. Оня ден се връщам от Хърватия. Рекорден туристически сезон, бум на икономиката. Инфлацията им също не е страшна. И гордост. Показахме го, между другото, това... Първокласна европейска държава. Данни специално сме показвали за реакциите на инфлацията в Хърватия. Изобщо нямаше нищо подобно от този взрив на инфлация, който прогнозираха някои експерти и политици с друга риторика, противна на приемането на еврото. Загледах се в книгата ви, която сме представили в студиото ни. Покажете обаче ще отново. Ще покажа корицата. Защото последната тема, която държа да обсъдим и да използваме дъската, е свързана с демографската криза. Всички политици говорят в предизборни кампании за разрешаване на демографската криза, за мерки и така нататък. Обаче, виждаме ли реални мерки според вас, които до момента са взети, господин Василев, и в този контекст да си представим тук на дъската, заповядайте. Да. Какво ще се случи с населението ни, ако не се вземат навременни мерки и какви? От 30 години никакви мерки. Никакви. Няколко цифри или графики. Демографска пирамида не съм виждал откакто съм се родил за България. Нито един политик, нито една медия, вашата медия, никой не е предоставил демографската пирамида, защото тя е ужасна. Дайте да я представим сега. В други държави, примерно в Африка, демографската пирамида представлява една фантастична пирамида. Много млади хора, младо население расте. В България тя представлява нещо е такова. До хората на моя възраст, това е най-голямото поколение, е така. Сега раждаемостта е паднала на половина. Най-младите хора са изключително малко, все по-малко се раждат. Много от тях емигрират.
поне една трета от българчетата се раждат в чужбина. Това са младите хора. Това са младите хора, това са хората горе-долу на моя възраст. Така. Наполовина е спаднала раждаемостта. Няколко цифри. Давайте. След Втората световна война, броя на ражданията е бил почти 200 000 на година. След началото на прехода намаляват. Те намаляват още 80-те години, но след това намаляват. По едно време имаше малък бум и бяха стигнали почти 80 000 някъде към 2009 година. Миналата година са около 52 000. Моята прогноза, ако не се вземат много драстични мерки за демографията, ако това не стане първият приоритет, управленски и бюджетен, нашата нация до към средата на века при оптимистичния сценарий ще бъде около 5 милиона, при песимистичния около 4 милиона, а за нейния структурен състав като... Напишете го. Ами, като етнически и други особености няма да коментирам изобщо. Но нашата нация върви към математическо изчезване. И аз, за да не отговоря само празни приказки, да ви кажа какви няколко мерки предлагам. Накратко, да. 20 000 лева на семейството на новородено дете. Сега е почти нула. Всички детски градини в държавата, които са особено столицата, но не само, да бъдат построени незабавно. И много други мерки, например, информационна кампания за абортите. България има най-слаба слаба раждаемост, но най-много аборти в Европа. Не казвам, че съм против абортите. Говоря за информационна кампания. И може би има много семейства, които ако бъдат подкрепени от управляващите по много начини, включително и с 20 000 лева, ще имат повече деца. С едно изречение, предложението ви за 20 000 лева, да го припомним, казвали сте го тук, да, в нашото студио, между другото. Каква е идеята? Държавата да даде 20 000 лева за... За новородено дете, за семейството, не за майката. Независимо дали е първо, второ, няма значение. Или? Ако тръгнем в тази програма, може да дискутираме часове, дни наред, как да стане точно. Аз казвам, че в бюджета има 0 милиарда за демография. Спокойно може да се отделят 1-2 милиарда, които никой няма да ги забележи в бюджета, а те са първия приоритет. Благодаря ви много, господин Василев. Драго ми беше, че бяхте в нашото студио. Ще видим дали управляващите ще се вслушат в това, което казахте по отношение на демографската криза, защото числата няма са доста да красноречиви. Благодаря ви. Стойте така тук, защото отиваме към жива връзка на Антон Чавдаров, тъй като напрежението ескалира на автомагистрала Струма. Там протестират енергетици и миньори. Тони, какво можеш да ни кажеш към този час? Здравейте, мога да ви кажа най-важното, че в момента автомагистрала Струма вече е затворена при Дупница. Миньорите успяха на два пъти да пробият полицейска блокада. Първо тя беше изградена на излизане от централата на главния път за Дупница и Кюстендил. Там хората успяха да преминат през полицията. След това втори опит органите на реда направиха чрез блокада да не допуснат затваряне на магистралата и той беше неуспешен и виждате в момента вече движението тук е затворено. Рано е да говорим, разбира се, за алтернативни маршрути и дали са възможни такива, но е факт, че поне това, което виждаме, не се натрупват автомобили, което вероятно означава, че все пак движението се отбива. Тодор Стефанов е при нас. Тодор Василев е при нас от КНСБ. Господин Василев, този протест, може би в момента най-важно, колко време ще остане си тук на магистралата? Срочен. Обявлението, което сме предали още вчера, казахме, че след всичките тези неща, които не можаха да намерят време да се срещнат с регионите, където се стъчкува, да се поговори нормално, ние казахме, че следваща стъпка е затваряне на автомагистрала Струма. Миналия ден я затворихме с благополучието, съзнанието, че ще дойдат да се разберат на място какво трябва да се действи и да видим какви са тези планове, които са изправени. Искате просто да дойдат и да се видите или да дойдат и какво да направят? Да дойдат на място и да покажат какви планове за териториално развитие са изпратили в Брюксел, защото ние имаме информация, че още нищо не е пристигнало там. Поне такава е запитването, което значи някой лъже. Или тези от Брюксел лъжат, че не е дошло, или нашите лъжат, че са го изпратили. Така че на кого да вярваме, искаме да дойдат на място. Хората вече не вярват на нищо, нито на медиите, които казват, че всичко е изпратено. Ние вярваме на това, което имаме информация. Да дойдат тук на място управляващите и да се разберат с хората, защото тези хора също са колеги на тези от Мариците и сме готови да сме на безсрочна стачка, която е обявена от нас. Кой искате да дойде? Конкретно някой ли искате? Значи някой, който може да ни даде отговори. Не да идват хора, които да дигат рамене и да се черват само, да казват спрете стачката, елате, ще се разбереме, а хора, които могат да вземат решения и знаят какво е пратено и какво трябва да се направи. Защото тези хора искат елементарни неща.
сигурност за работата и за семействата ми в региона. Това е регион, в който ако това предприятие се затвори, както казаха, че ще бъдат, няма да бъдат затварани централите, но ще бъдат намалени мощностите, което е същата работа. Затварянето на мощности значи съкращаване на работните места. И това притеснява хората. Благодаря. Благодаря ви. Информация за действително каквото е изпратено. На мига имаме ли неща, които удовлетворят нашето е, на мига ще освободим автомагистрала Струма. Но този миг в момента изглежда далече, а автомагистрала Струма е затворена. Да, благодарим ти, Тони, за тази информация. Продължаваме да държим връзка с теб и във всеки един момент на напрежение ще включим Антон Чавдаров отново от автомагистрала Струма. Виждате, недоволството на енергетици и миньори продължава. Тази тема ще коментираме и след малко с енергийните експерти и на къде е посоката от тук нататък след вчерашното изявление на Николай Денков, премиера, и това, което научихме, че се отказват преговори и срещи заобщо с властта по темата. Всичко това след малко с Тодор Тодоров и Виктор Минчев, енергийни експерти в студиото на Твоя ден. Сега реклама, новини и се връщаме обратно.